И здравейте, зрители! Днес ще правим предизвикателства от Фейсбук! Сега да видим предизвикателства. Да. Така. Ако искате да закупите нашите тениски, не са тия, ми са едни други. Още не са да. Ние ще ви пуснем в сайта, в който ще може да закупите. Така. И да, първото предизвикателство сигурно за Криси, нали? Илия ни предизвика по-зла Кристиян да си свали бузата, всичко от бузата, само е така да тук, нали, да не се вижда, но вие знаете какво. Опа! Става едно нещо. Имам проблем с сабличен. Няма много време. И готов съм! Готов съм! Така, предизвикателството трябва Криси да хване телефона. Добре, ще го спрем за малко. И това върнахме се и друго екранче. Това е котката ми. И айде да изсъпъчваме. Айде, викай. Аз съм глупак! Айде, влизай. Глупак! Айде, че съседите те чуха. Да, бе. И чакайте да затворя комарни. Уенета! И сега се връщаме там.